И той прочете и финала и каза: не, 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 ти ме лъжеш, те ти се случват. И аз всъщност тогава този разговор сме водили с Ида, която е тук и се радвам, и с която направихме София в ушите ти. Всъщност между тези места софийски, в моята книга, а мисля, че и за Сашо важи това, и така поне аз съм го усетила, и историите има едни моменти, които са по-скоро моменти премълчания, не разказани. И те са тези, които са важни също толкова, колкото и самите разкази, защото хората биха могли именно от тях да направят и дали да продължат свои истории. Иначе за София в ушите, да, там всички истории са истински. Те са свързани с мои любими места. Това е парка Зимов, в който аз съм прекарала много време от детството и до днес. Така, един дълъг маршрут, не много дълъг, от театра София и едно заведение канал до Военна академия и парка. И разбира се, около халите, едно важно софийско място, водата, халите, дома на киното, синагогата. Те са истории, свързани най-вече с моето минало, но и с някакви конкретни моменти на преживяване, които бяха допълнени от странична гледна точка. Това е, как се казва, гледната точка на Ида, разказани и прочетени от трети хора. И ние приканихме публиката, т.е. случайни хора, да си направят тези разходки. Те си направиха тези разходки с слушалки и допълниха нашите разкази, и така ние получихме наистина едно, как да кажа, една все по-разгръщаща се и разговаряща си картина на София от различни гласове. Смятаме да го продължим, да, но за това няма сега да говоря. Това е много модерно, ми се струва, да се опитваме да картографираме София чрез спомените си, да картографираме социализма чрез спомените си. Също ти си така близка на един такъв проект. Като всички тези неща носят ли някакъв друг смисъл според теб, освен да се шернем един с друг във всички неща? Как мислиш? Шерването е най-лесно. Да. Ние се шерваме непрекъснато и после се очерваме, но въпросът е в друг. Тези спомени имат спомени и свързване на истории, защото те могат да бъдат и от сегашното. Мен повече ме интересува, например, как днес се свързва с преди и как днес евентуално би се свързало с утре. Примерно, ние точно това се надяваме да направим с Ида, да направим следващото развитие на София в ушите ти, то ще излезе извън София, ще бъде друго вече. Ние ще се опитаме да срещнем днес и утре, и днес и преди. А също се сещам за една прекрасна инициатива, която... инициатива, много тъпа дума. Мероприятие. Една идея, която имахме с един от моите близки приятели, музикант и архитект Димитър Паскалев, всъщност тя беше технологично измислена от него, и то беше да сложим една камера на Витуша на едно високо място, която да заснема града, и тя да седи 100 години, и след 100 години някакви хора да видят как този град се е променял отгоре, от високо. Нещо се разпадна там. Тя съществува и се казва Google Earth. Да, ама не знам дали след 100 години ще се връщат Google, толкова ще си хаби, както се казва, архива да ни връща назад. 100 години може земя да няма, но Google ще има. Сашо, като почнахме с картографията, едно интересно и за мен много готино нещо, което е свързано с книгата На живо от София, е приложението, което само за Android или за iOS? За Android. Само за Android приложението, което е... Правите вие с Android. Ние андроидите, да, така правим. В което всеки човек може да се тагне, но тагне ли се казва на български? Български. Да, на определено място, и там са описани няколко много хубави места, примерно да пиеш бира на Народния театър,
да протестираш пред парламента. Не, имаше едно от нещата да блокираш Орлов мост. Да блокираш, и мястото, на което можеш да се отбележиш, е само по средата между орлите. Тоест, ага, не може да минеш отстрани по да, пешеходната зона. Трябва да е само по средата. Е, може отдолу по канала да стапаш някой път. Не мисля, че въобще някой ще си помисли да се занимава толкова с приложението, че да минава под канал. Можеш ли да разкажеш малко за приложението, защото аз се опитах да го... Да, смисъл, но не можах да се тагна на друго място, освен със собствена си къща. Общо взето, за мен важното е човек да си прочете книгата. В смисъл, разказите като текст, единственото, което си заслужава от това да си на представяния, да разгледаш приложението, да даваш интервю, единственото, което си заслужава, е да прочетеш книгата, защото литературата е това едно индивидуално занимание. Да. И възприемам това приложение по-скоро като една загрявка за самото четене. Тоест, човек да го вземе, да го разгледа, ако му се занимава да тръгне да обикаля. И да си каже, авторът е мой човек. И да каже, да разгрее, да усети по някакъв начин София. Нали? Така всъщност започва и книгата да изживееш така, какво е да изживееш града. Да. По някакъв начин да почнеш да го изживяваш. И така, ако разгрееш достатъчно добре, вече следват разказите, което е едно такова следващо ниво, вече да навлезеш в историите на града. Второ ниво. Не са. Да, второ ниво. Аз го на някакво места го нареках версия 2.0 на града. Да. Тоест, нали, града си е нашия, ние си го знаем, но ако тръгнеш да работиш по него целенасочено, можеш да извадим една такава подобрена версия. А мога ли да питам за трето ниво тогава? Незвичайно споменах протестирането на предпарламента и блокадата на Орлов мост. А пък все пак говорим за градски неща. Градски е много близко до гражданин. Наскоро четох няколко от най-добрите български писатели, като Галин Никифоров и Милен Руско. И двамата смятат, че работата на писателя е всъщност да пише и това е начинът, по който той казва нещата на света. Много хора не споделят и тази, има различен тип писатели. Ти как мислиш, дали е достатъчно това, което пишеш, или смяташ, че най-личност може по някакъв различен начин се изразява в различни ситуации? Не знам. Аз пак ще се върна на предишния отговор. За мен наистина е важна книгата. Дори специално тук в Наживо от София, дори няма информация за мен, няма снимка, както обикновено се прави, има един гол текст, който дава възможност за достатъчно много интерпретации. Да. Отделно от това, всеки човек си има гражданска позиция. Той си е вече в лично качество. Моя си, аз гледам да го изразявам възможно по всякакви начини. Винаги, когато някой ме попита, и мога да взема тема по някаква злободневна, как се казва, отношение по злободневна тема. Да, но нямаше так, като да си контрапротестирал пред къщата на Бойко Борисов. Да, разбира се, да. Не, аз мисля, че специално, ако се върнем на това за блокирането на Орлов мост, това е изживяване, което всеки човек във времето от 90-та година насам, всяко поколение по някакъв начин го изживява. И 90-та година се е случвало, и 97-та, и да, сега покрай тия протести, преди това покрай тока, зелените протести също, то там тръгна всичко. Да, също. Зелените протести тръгна. Така че, мисля, че това и в бъдеще, в едно условно бъдеще след 50-100 години ще се утвърди като място за най-радикалния протест. Нали? Сега по време на последните протести беше някакси най-смекчено, защото ни патлуки заграждаха движението, спираха всички и ние просто отивахме. Да, преко протестите беше по-интересно. Да, преко протестите беше по-интересно. А вече ще видим какви протести ще ни предложи. Така че на въпросът ти за гражданската позиция, всеки би трябвало да има, не само писатели, всеки би трябвало да си има позиция. Не знам това доколко помага на книгите. Смисъл, аз го мисля в тази плоскост. Дали това може да помогне на книгите? И според мен отговор е 50 на 50. Ми да, примерно читателят ти не споделя отношението ти към министъра на културата, ще каже, отивам, връщам книгата. Да, няма смисъл, защото, пак казвам, книгата е един гол текст, който е отворен към всякакви интерпретации и това е ценното. Да, примерно аз много харесвам чай на Миевил, който си комунист до мозъка на костите си. А тебе, Катя, да те попитам по отношение на... Винаги ми е било интересно твоята гражданска позиция, познаваме се толкова години. Аз я знам, разбира се, но... Да. От ни дворове прекарахме заедно по цяло ден. Софийски. Софийски, да. Дали писателят трябва да има
гражданска позиция и да я изявява в качеството си на писател или в качеството си на човек? Ами аз имам, да, веднага ще кажа, гражданската позиция е човешка позиция, тя не е писателска позиция, само. Когато човекът е писател, те някакси нещата се засрещат, но така или иначе, тъй като писател е една фигура, макар и днес вече да не е така, но така или иначе все още в българското съзнание от възраждането до сега, да не правя някакви, не е фигурант, напротив, писател е институция. И той е бил винаги по някакъв начин това, което сме свикнали да наричаме авторитет. Днес, за жалост, не е така и причините са много, но когато писателят използва това, че е авторитет в очите на много хора, като писателска институция, това би могло, разбира се, да е много добре, защото след него биха могли да тръгнат повече хора или да споделят тази позиция повече хора, отколкото ако изляза аз и кажа, ето здравейте, аз съм Катя Атанасова и искам Слави Бинев да не е и слава Богу, че споделя оставката. Окей, някакви хора ще кажат добре, но ако тук застане, примерно, Милен Русков или Георги Господинов и каже това, тогава нещата ще бъдат различни. Тоест, когато, разбира се, писателят е авторитет, той със сигурност би имал много повече смисъл да изразява гражданската си позиция и да поведе с нея много хора. От друга страна, с това би могло и да се спекулира, аз няма да се връщам с някакви исторически примери, но има много писатели, които имат граждански позиции, примерно, които аз не споделям, и когато те също така поведат много хора, това би било, може би, такава вреда на всички ни. И има историята, познава такива случаи. Но така, смятам, че всеки би трябвало да има гражданска позиция. Разбира се, начините, по които той изразява, са различни. Има хора, които, и те са чисто психологически и личностни, нали? Едни хора са много по-радикални, агресивни, други са по-дипломатични, по-умерени. Въпросът е да стоим за това, което мислим и да го казваме. И всеки, и да имаме съзнанието най-вече, аз това във връзка с отворени досиета непрекъснато го мисля, да имаме съзнанието, че трябва да устояваме някакви базови морални ценности и трябва да можем да казваме нещата и да не ни е страх, че няма кой да ни чуе. Това е. Аз мисля, че това беше много хубаво като край на първата част от нашето представяне. Аз мисля, че много по-сега би било интересно да публиката да чуе някои ваши текстове. Ще започнем с Сашо. Извинявам се, ако ще ви досъдя с четене. Аз обичам лично да си чета книгите от хартия или от Kindle сам. Или не да слушам или по някаква друга форма. Ще прочета един разказ сега, който е свързан с НДК и просто надали е най-хубави от сборника, но мястото предразполага да го изчета целия. Казва се НДКария. Да, трябва и да си държи микрофон. НДКария. Заповядайте, усмихва се А, на поредния участник, който заедно с програмата му подава и пачка специално изрисувани банкноти от ленена хартия с примеси от памук. Вашата субсидия от НДК банк. Хората подават поканите си и също се усмихват. Повечето веднага схващат идеята, все пак темата на конгреса е именно кризата в културата. На други обаче те първа тя да им се обяснява, но между мен ще се случат толкова много други неща, че едва ли скоро ще се стигне до обяснение. Конгресът за 24 май започва. Зала 1 се пръска по всяка една от бетонните си спойки от стотиците автори и артисти, дошли да обсъждат финансовата, моралната, творческата и всякаква друга криза, изписана с капслок и болт, разбира се, както е в книгата. Ето, примерно сега го прочетох това, можеше да го видите по-ефектно. Да, и обзор това ще го спестя. Стигнал се до там, абсолютно никой да не се интересува от култура. Нито хората, нито държавата, нито който и да било друг, освен самите автори. При това само ако се отнася до техните собствени произведения.
бъдещият почетен президент А ще напомня на всяка годишна от следващите събития, но колкото повече време ми ще минава, толкова повече думите му ще стават неразбираеми за слушателите и след 5 години никой вече няма да вярва, че имало време, когато никой не е можел да се прехранва от култура, дори и да е имал талант и всичко останало. Изказванията на Конгреса продължават, от което става ясно, че трябва да се вземат решителни мерки. Продуценти и актьори не спират да повтарят, че са говорили достатъчно и че вече трябва да се действа. След това микрофонът взима някой тенор, който повтаря абсолютно същото, добавяйки едно спонтанно изпълнение на Върви народе възродени за по-убедително. Тук някъде идва и редът на самия А, който не звучи толкова добре без цигулките и близките кадри с възторжено ръкопляскане, които по-късно ще бъдат добавени, но все пак произвежда нужен ефект. Зависим от някаква си цветна хартия, уважаеми приятели, точно това казва А и цялата и веднага приковава вниманието на зала едно. А цветна хартия има достатъчно. А хвърля пачка от изрисуваните банкноти, които съвсем скоро ще станат най-стабилната валута в света. Все пак ще са обезпечени с култура, а не с някакъв виртуален златен стандарт. Кой каза, че няма пари? НДК Банк ще субсидира всеки ваш проект. Тук с бърни ръкопляскания се включват недоразбралите, взимайки го за истински представител на някаква нова банка, която най-после ще ги оцени по достоинство. А, естествено, няма как да знае това и допълнително се надъхва. Няма нужда от държава, щом има НДК банк. Обявявам независимост от България. Нови ръкопляскания този път доста по-спонтанни, защото на всички вече им е писнало. Да живее, тук аз се замисля какво точно трябва да живее и казва първото, което му идва. Да живее ендекария! Да живее независима ендекария! Зала едно избухва с класически конгресен апломб, а когато след няколко минути всичко отихва, един критик от старата школа взима думата и както винаги май говори сериозно. Отлична идея! Първата държава сграда на Балканите и в света – Ватикана на културата. Предлагам да гласуваме декларация. Проблемът обаче не е в декларацията, която така или иначе ще се гласува с безпрецедентно единодушие и един ден ще стане най-четеният документ в историята на съвременното изкуство. Проблемът е, че в зала едно има и журналисти, които бързат да обявят новината с Caps Lock и Bolt, от което излиза нова Ватикана в София, с удивителна. А след още малко копипейст от по-мъдзеливите медии, отразяващи новините според Фейсбук, се стига и до сензация, две точки. НДК се отдели от България, въпросителна. Когато сградата е оградена от веднага алармираната жандармерия, въпросителните падат, за да остане заплахата от културните сепаратисти, които точно в този момент излизат от зала едно, за да се нахвърлят върху скромния коктейл в фоайето. В бъдещия филм за ендекария събитията през следващите 3 дни в обсъденото НДК ще бъдат създадени много по-епично, отколкото ще се случи в действителност. Сблъсъци наистина ще има, но героичната смърт на гениалния цигуар и поетесата ще си остане бонус от сценаристите. С любовните линии винаги е така. Истината е, че жандармерията не знае какво да прави. Дошли са по-скоро превентивно, никой не си е представил, че писателите могат да са толкова упорити. Правителството е в пад. Нито иска да пребие културния елит на София, нито пък да става за смях. Междувременно новината се разпространява по цял свят, първо като любопитка, а после и World Report на CNN. Бъдещият почетен президент А дава интервюта с все по-голяма убеденост. Всеки има право на самоопределение, казва. НДК е новото Косово. Тук трябваше да добавя, ако бях писал по-скоро, и новия Крим. Да. И много повече. НДКарска държава. И новия Крим. Да. Никой обаче не би могъл да каже дали всичко щеше да завърши по същия начин, ако не бе международният Twitter отзвук на творци от целия свят. Дани Бойл, Банкси и Виктор Пелевин изпращат писма в подкрепа. Христо обещава да опакова НДК, а Бисти Бойс направо идват в София и се присъединяват към НДКарите. Бисти Бойс между време единия почина, така че и това няма вече как да се случи. Въпросът обаче е решен едва когато Джимми Уелс обявява. В знак на солидарност сървърите на Википедия ще бъдат преместени в подземията на НДК. НДКари е идеалният вариант за толкова търсената от него пълна самостоятелност. Пред заплахата да изгубят всички данни за цивилизацията и културата на света, Америка и Европа призовават България да се примири с новото статукво. Правителството изтегля жандармерията, за да не се притесняват творческите процеси, а 2 години по-късно дори ще открие импровизирано консулство в една будка до пилоните.
после всичко се завърта сякаш от само себе си. Само след 5 години Ендекария вече е най-голямата забележителност на Балканите, далеч пред света София и Акропола.